Особено ми е приятно, че в следващите минути от нашето предаване наш и ваш гост ще бъде Катя Близнакова. Добър ден! Добър ден, слънчево момче! Винаги е празник за моята душа, когато ти гостувам. Казвам го не пред камерите. Да взема да се наведа. не е четка. Катя, много ти благодаря, че прие поканата да ни гостуваш точно на 6 май. Да, любимия ми празник е това, между другото. Един от любимите ми. Добре, и защо? Ами защото имам много верни приятели с това име и винаги по Георгиовден са ми се случили много хубави неща през годините, както и на Цветница. Това са ми двата любими празника. Това е доста интересно. Това е повод да поздравим нашите велики именици. Те не са само двама, но да. За двама се сещам, трима се сещам, да. Жоро Христов, моя брат, Георги Мърков, световният шампион по борба, много го обичам, да ни е жив и здрав, и Георг Краев. Да, Георг Краев. Кой е, на който направи Катя Близнакова звезда. Много малко хора знаят, че Лиляно Моме тръгна от SOS Folklore, неговото предаване. Неговото предаване. Това е за мен най-любимият човек. Ти не знам дали помниш, записвахме всеки четвъртък в радиото. То беше в неделя предаването. Да, нещо такова, да. И за тази песен всички говориха с такава любов. Нали? Еми, благодарна съм на Бог и на съдбата наистина за нея. Каза Бог, вярваща ли си? Много. Всяка вечер и всяка сутрин благодаря и се моля. Когато ти предстои да вземеш важно решение? Когато ми предстои да взема важно решение, аз след като съм го взела това решение, знам, че и Бог е застанал зад гърба ми и винаги смело напред вървя. Какво ще кажеш за суетата в днешно време? Ами тя е част от някаква минимална част от моя живот. Аз не мога да кажа, че съм най-голямата суетница на света, но във всеки човек е заложено това нещо и мисля, че не е лошо, ако е в рамките на нормалното. Човек трябва да бъде суетен, за да изглежда добре. Така се нарича и най-новата ти песен. Аз затова зададох този въпрос. Да, така е. Най-новата ми песен, тя е на 4 месеца, още бебенце. Направих я с моят голям приятел и най-талантливия комик в България Виктор Калев. Той направи речитатива и мисля, че се получи много хубав продукт. Изпробвяха вече на две участия. Много хубаво се приема. Много съм щастлива. В днешния ден да поздравим и Виктор, защото все пак това е национален празник. Разбира се, Виктор Калев. Радвам се, че се е родил по нашите ширини, защото без него света нямаше да бъде толкова пъстър и с усмивка. Добре, да влезем в суетния свят на Катя Близнакова и господин Калев точно в този момент. Като птица и при тебе любовта. Ти помни, че си родена най-красива на света. Най-красива на света. Най-красива на света. Като всяка по-суетна, привлекателна жена, често искам аз по хубост да съм първа и една. И отдавна съм разбрала,
влюбена в теб. И в моето огледало виждам твоят силует. Мое мило огледало, ти кажи, че на света до сега не си видяло друга с моята красота. Мое мило огледало, кажи, че на света до сега не си видяло друга с моята красота. Мое мило огледало, ти кажи, че на света до сега не си видяло друга с моята красота. Мое мило огледало, ти кажи, че на света. Невероятна песен. Много настроение. Създаде много добро настроение. Да се надяваме, че това настроение се е пренесло и в домовете на дай Боже, хората. Аз много държа на това нещо. Моите послания винаги да бъдат позитивни, изпълнени с радост и усмивки, а не с мрачни мисли. Хубава е българската музика. Подкрепиш ли идеята на народни представители и на твои колеги, които настояват в новия закон за радио и телевизия да залегне клауза българската музика да бъде поне 50%. Ама как това е наложително? Ние сме единствената държава, която медии разпространяват 80% чужда музика и чат-пат нещо наше. Не знам защо е така. Това ни е явно в народопсихологията. Аз поддържам идеята на 90% да е българска музика, не 50%. И се надявам да има някои умни глави в този парламент и да го гласува това нещо. И да бъде задължително. Да ги задължават да ни пускат, защото не може да ти отиде един цял живот труд да. За това, защото там някакви двама-трима редактори ги мързи да... Е така, не знам защо го правят, не знам. А освен това, творци като тебе, които пишат и текстове. Да, така е. Какво стана с кулинарната книга? Ми тя извървя своя път успешно, 3000 тираж. Да. И съм си оставила само 50 бройки за мене да подарявам, като ходя някъде на специални хора. Но доста е интересно, защото ние сме пробвали с колегите тук. Радвам се, знам, ти си ми казвал, много се радвам и да. Всички отзиви, никой не ми е написал, ей госпожо Близнакова, дадохме си парите за нищо, нали? Никой. Хубави са твоите стихове, но ти си човек, който е така с много емоция, с много тръпка. Спомням си. Да. Луда в така в добрия смисъл да. На думата, защото ако човек не е малко луд, той не може да твори. Така, ами зависи. Той ми и другата крайност, нали знаеш? Да. Тихите. Но аз си спомням, когато бяхме с тебе в Песнопой, в една винарска да. Изба. Да поздравим и Цветко, нашия приятел. Да. Как накара всички хора да станат от масите това и заиграха. Другото, това да. Е трудна задача, да. Непосилна за всеки. Защото човек като седне, така поне българин, аз имам такива наблюдения, като седне на маса, тежко му е ставането там. Днес няма да излъчим една от вечните ти песни, Лиляно Моме. Защо? Ами един път нещо и нещо другичко така да пусне, нещо по-хубаво, по... Има ли нещо вярно в това, което прочетох, че едно от последните хобита са приложните изкуства? Да, забравих днес, ти бях приготвил един подарък, но забравих да го донеса, но следващия път се реванширам. Правя... Когато човек забрави нещо, значи отново ще се видим, дай Боже. Да. Правя страхотни бурканчета, вазички, красиви сувенирчета. Просто в плод на моята фантазия и много радост ми доставя. Повалих ден, раздадох на много приятели. Да си жива и здрава. Благодаря ти. Аз сега предлагам да чуем една песен. Една песен, която е свързана с така най-хубавите моменти от живота на човека. Искам да се женя, мамо. Точно така. Тя е хумористична песен, в която майката много не е съгласна да ожени сина си. Но в хумора винаги има истина. Истина, точно така. Да поздравим нашата колежка Ирина Илиева, редакторка. Специални поздрави. Да. Искам да се женя, мамо.
Сине, време ти е вече, ала да си вземеш мома отдалече. Тука у селото, гледам на хорото, момите се свили и са се сбатили. Северячка, синко, гледа като мачка, мачка, стравница, усека паница. Аз ще да си взема, мамо, па една трънчанка, че хубаво носи литък и коланка. Синко, не ти тебе, трънчанка на тебе, щото са прошути, че са зли и люти. И така, който ще се жени, да го има напред всичко това, което изпява в тази точно песен. Точно така, това ми е най-любимата песен, да ти кажа. Много ми харесва. Много повече от Лиляно Маме. Добре, хубава песен, пишеш стихове, но мога ли да изнам една малка тайна? Подготвя се, доколкото аз разбрах, мисля, че е вярно, моноспектакъл с Катя Близнакова. Точно така. Имам вече потвърждение от директора на Кърджалийския театър Гълъб Бучуков. От другия сезон, официално съм в афиша на Кърджалийския театър, но това не означава, че само там ще се играе спектакъла. Се обиколи цяла България и, разбира се, българите в чужбина. Малко предварителна информация, точно на Гергьовден, това е хубаво. Ами, ето виж как ще ми тръгне с да. Закрилата на Свети Георги. Това ще бъде един забавно комичен спектакъл. Музикален да прибавя ли? Музикално забавен комичен спектакъл от, с най-щуравите случки в моя живот от дете до ден днешен. И разбира се, ще включвам в него и случки с мои приятели, колеги, популярни личности, с които също съм имала незабравими мигове и спомени. И ще си изпея песните. Ще поканя даже, ще има, няма да издавам това нещо, ще има изненади за публиката, които ще се включат да. И те в моноспектакъла. В момента сме в работен процес, тъй като аз имам хиляди истории, затова ще ги, съм ги дала на моя приятел, професор Людмил Димитров, да ми систематизира всичко това и да го сложи в рамка, защото аз съм необхватна. Аз мога да играя 5 часа. Малко съм огорчен, защото не каза, че ще ни поканиш. Разбира се, когато е премиерата в София, то това се подразбира. Това да. Се подразбира. Благодаря. Сега обаче още една от твоите песни. Една наистина приятна песен. Да, това е много хубава песен. Човек, когато е влюбен, пише най-хубаво. Говоря за композитора, не за мен. Добре. For you, in fact, coming up next up. Thank you.
да ме опари. Плаче моето сърце, клада в мен запали. Всичко взе, ти от мен направи пепел, глупаво постъпи. Като всеки друг преди, искаше да купиш моето тяло с лъжи. Търси онзи мъж, който може слънцето да ми свали. И в очите ми с него Боже болката да изгори. Търси онзи мъж, който може слънцето да ми свали. И в очите ми с него Боже болката да изгори. Твоя станах, жега в твоите зими бях, сляпо ти повярвах, стори грях. Ти душата ми продаде, късно е за прошка. Аз не вярвам в теб, уви, моля те върви си, нека Бог да ти прости. Търси онзи мъж, който може слънцето да ми свали. И в очите ми с него Боже болката да изгори. Търси онзи мъж, който може слънцето да ми свали. И в очите ми с него Боже болката да изгори. Търси онзи мъж, който може слънцето да ми свали. И в очите ми с него Боже болката да изгори. Търси онзи мъж, който може слънцето да ми свали. И в очите ми с него Боже болката да изгори. Слънцето ще ни изгори, може би не само в днешния, но и в следващите дни. Говоря така съвсем символично, защото огъня на лятото ни предстои. Ох да, чакам го с нетърпение. Ти много обичаш. Аз изобщо ходиш ли по Черноморието на гости на нашата добра приятелка Стефка Агафонова? На Стефка Агафонова ходи на гости, ходи в на едно много хубаво място в Поморие, на Цветко Стоименов, където морето ми е в нозете, както се казва поетично. Защото морето те обича. Да, но аз обичам повече другите морета. Нашето черно не чак толкова. Не, то е черно, но е много синьо, много приятно на някои места. Да, някак си, но това не е моето място. Аз обичам белите морета. Добре, и белите хора. И, да, да, да. Говоря като хора. Души. Всички хора, да. Като души. Аз обичам светлата страна на живота. А какво би пожелала точно днес на Гергьовден, на тези, които гледат в момента? Ами, иска ми се нещо да пожелая такова поетично, красиво. Но от твоето творчество, може би. Искам да пожелая на хората да са здрави, да са щастливи и най-накрая да ни поведе кораба някое нормално и родолюбиво правителство. Това пожелавам за Гергьовден. А на всички ваши зрители пожелавам никого да не молят за любов, защото любовта трябва да бъде взаимна и да идва лесно. А защо трябва да бъде така, ще разберем сега. Благодаря ти. И аз благодаря. Когато си отиде беше есен и мислех, че е временно, уви. Така и не разбрах, че тъжна песен ме
чака и ще изплаквам до зори. Отиде си назад, не се обърна. Не знаеш колко много ме рани. Тогава бях готова да те върна и да осмислим земните си дни. И пак е есен, времето е друго. И топло е, и чувствам по-ритно. Различното е, че не чакам чудо. Отиде си назад, не се обърна. Не знаеш колко много ме рани. Тогава бях готова да те върна и да осмислим земните си дни. И пак е есен, времето е друго. И топло е, и чувствам по-ритно. Различното е, че не чакам чудо.